Здравейте, аз съм Тодор Плашко от фирма MCAT и днес ще продължим за втората част от нашия пример. Пример за създаване на редуктор от двумерен DVG файл. За тези, които не са виждали първата част, не са минали първата част, ви препоръчвам да я минете, защото там ще видите как сме стигнали до момента, в който сега започва тази втора част. Там използвахме, а и в този пример ще използваме, този чертеж за основа. В него много от размерите са неточни, защото са надписани и затова някои от тях аз така си ги донаписвам, а там където няма просто си пише определен размер. Бяхме стигнали до момента, в който започнахме да правим основната част от тази долна основа на нашия детайл и една скица, която беше на 53 мм месече от основата започваше. От едната стена на основата на тази долна част на редуктора. Това, което ще направим е да си проектираме, да си очертаем тази фигурка, като ще естествено ще очертаем само от една страна, от другата страна просто ще си направим много огледално копие на тази графика. За целта ми трябва една линия конструктивна за предпочитане точно по средата. И с командата Mirror първо посочвам кои са геометриите, които искам да направя в даден образ, десен клавиш Continue и давам тази конструктивна линия, която направих преди малко. Тя е точно средата, проектира си ръба. Сега ще свържа краищата на тези геометрии, които току-що създадах. Ще изключа, разбира се, типа линия, ако да е конструкция, ами да си е нормална линия ще оставя, т.е. изключвам всички други. И сме готови с тази част от геометрията. Сега трябва да проверя на какво разстояние ще е тази фигура, ще е дълбочината на тази фигура, Extrude. Другата посока трябва да е. Сега ще си отворя чертежа. Така. И ще си измеря това разстояние. Както ви казах в миналата част, това на колоната част ще я правим с командата Draft. Няма да я правим наведнъж. Така или иначе това е един солид, така че можете спокойно да правите всички него елементи по-отделно. Те пак с накращата са едно общо на обща част. 328 мм, пишем го 3, и нещо, пишем го 328. Пак ви казах, много от размерите са надписани, не са точни както виждате. Това много често съм сигурен, че сте го срещали в чертежи на получени от колеги или свалени от някъде. Това е проблема на много чертеж в AutoCAD. В момента няма как да се получи тази част. Сега ще добавя и с командата Draft тази наклонена част на нашия солид. Ще си избера първо откъде да започва наклона. Виждате, избрах първо долната основа, трябва да обърна посоката естествено и сега трябва да запиша ъгъла, който ще стои там. Този ъгъл, я да видим колко е. Така, 49 градуса. Така, 49 градуса. Тоест, 90 минус 49, всъщност, да, точно така. Това е наклона на нашата стена. Виждате колко хубаво се получава. Сега, това, което ще направя за да довърша тази долна основа, е тук долу, в предната част на основа на този елемент. Тук има един канал. Ето този канал, където след това ще стои тази тапа или там винт, който всъщност служи за изтичане на маслото. Виждате как стои този винт и канала минава по цялата дължина, по цялата ширина на нашата основа. Размерите му са, я да видим какви му са размерите. Закръгленията ще ги правим после, казах ви 12 единия размер. Перете накрая тези закръгления. Я да видим надолу колко е. Добре, нека да кажем, че е 12 на 12 този канал.
Сега ще го изчертая напречно на нашата основа, за да мога след това с команда екструд, с екструд, който срязва, да отнема материала точно в средната такава равнина. С бутона Slice Graphics или F7 срязвам тази част от графиката, срязвам елемента, който ми пречи. Ще си проектирам двата ръба. Ако всичко е точно, канала трябва да е точно до ръба, т.е. тези 12 мм трябва да са точно до тук. Я да видим, да, мисля, че ще се получи точно 12. Значи до сега размерите ми са точни, я да приближим. Да. Добре, значи колкото и да на момента си измислим размер, явно спазваме все пак някаква точност. И с командата Extrude, класическа команда, само че с опцията срязване, т.е. Cut. Значи тук Cut отнема материал. Не е важно в размери, направо може да дам All, т.е. навсякъде където среща да срязва. Ако в момента добавя солиди отстрани, той няма да ги зарежда, тъй като последователността вече няма да е спазена, т.е. този кът важи само за елементите, които са направени преди него. Така, готови сме с тази част от елементите и е време да направим вътрешната част на нашата кутия, т.е. на долната основа, което е нещо подобно на кутия. Ще го направя това нещо. Я да видим колко е дебело. 10 мм, точен размер. Добре. Този също е 10 мм. Долу, я да видим радиуса на тези колко е закръгления, защото тях поне ще ги направим. Също 10 ще ги направим в момента в скицата, тъй като след това малко по-трудно ще може да изберем тези ъгли. Ай, както виждате, тук преходът е плавен, т.е. несвършеното съкръгление започва другото. Ами така, има един пренос, т.е. не е точно, не е на 90 градуса това закръгление. Така, правим една скица точно отново, както при малко, в средата на нашия детайл и ще си очертаем. Тази част, която видяхте. Сега ще си проектирам за помощ, разбира се, някои от ръбовете. Препоръчвам винаги да си ползвате референтни линии, така никога няма да сгрешите някои от размерите. Пък и винаги може да ги изтривате след това, ако ви пречат. С командата Offset правим първите две линии. На колко беше? 10 мм отстояние и долу също беше на 10. Тук ще забележите, че няма абсолютно всички размери, затова някои от тях, колкото е неприятно, ще трябва да си ги измислим. Сега тук един размер също, колко трябва да би трябвало да е 10. Така, понеже линията, която меря, е референтна, тя не се променя, променя се това, което съм изчертал. Сега ще се направя на линии, където така, само и само за да мога да направя командата Fillet. След това тази линия ще я изтрия. Както виждате, както ви казах, тук закръгленията не са точно на 90 градуса, т.е. дъгата не е и цяла четвъртинка от кръга. Но това ще оставим да се тревожи инвентора, както си го направи. Радиуса казахме, че е 10. И просто избираме двете съседни линии. Сега може самото закръгление, което току-що направихме, тази вертикалната линия и ще се получи ето тази фигура. Това беше нашата цел. Пак ви казвам, това не е 90 градуса точно закръгление, затова малко по-трудно въобще ще се направи, но инвентор го измисли добре. Така, продължаваме с тази част. Това е нещо в някакъв вътрешен канал, в който всъщност служи за изтичане на това масло, което е вътре. Нека да свалим размерите му. Ще започнем първо с височината на тази малката част, която е до основата. 4 мм, да кажем, че е 4 мм. Тази голямата, я да видим колко трябва да е. Тук, я да видим колко е това нещо. 9 мм общо, значи дебелината на долната основа е 9 мм, не е 10 както при другите стени. Добре, правя си тази линия. Не усет, разбира се. Направо една линия.
така, правя си тази линия и си поставям нейните размери. Тя може това не е най-бързия метод, но аз, понеже всеки има различен начин на работа, аз работя по този начин, но понякога обичам прозазовавам линиите, чак след това да ги размерявам. Ако можете, по-бързо правете го по вашите си методи. Така, сега ще очертая нещо подобно на това, което трябва да се получи. Така, тук с команда Extend, всъщност да, нека първо да го размеря, това беше колко 4 мм. С командата Extend сега ще довърша тази фигурка и сега остава да уразмеря и останалите неща, разбира се. Я да ги свалим тези размери. Аз в миналия епизод казах, да видим колко е този размер, 8, добре. Аз и в миналия епизод казах, че много от... всъщност не 8,5. Много от... не можем да копираме директно геометрията, която виждате в момента, за да я ползваме за директно да направим от нея 3D, тъй като чертежа не е точен. Нещо наистина, което много често се случва, затова е по-хубаво да следвате размерите. Така, и този беше 150, готово. Фигурката е готова. Тази част от нашата вътрешна част на основата. До тук трябва някъде да стигне издълбаното вътре кухата част. За съжаление, тук имаме един ръб и гладка част по-нататък, т.е. нямаме друг ръб. За съжаление, не виждам други размери, по които можем да се ориентираме. Нека да погледнем пак. Тук, тъй като няма напречна линия по ширината на нашите елементи, явно е цяла плътна линия и пък може би закръгление, но това няма как да го знаем. Просто ще си нарисуваме тази линия, пък винаги може да се върнем и да я променим, естествено. Е така, една точка. До нея ще направим екстенд. Само че тя пък не стига. Защото е на 9 мм. Да видим как може да го направим това нещо. Няма да използваме тази линия и тази окръжно, и тази точка. Ще си проектираме тази линия. Ще направим един офсет на определено разстояние. Колко беше стената? 10 ли беше? Така, 10. Малко ще я дръпна надолу от тази линия и сега вече ще направя екстенд с нея. Да видим сега дали ще стане. Екстенд, да, сега се получи. Това го правя, защото, както казах, нямаме точни размери. Виждате, и тук с малко се разменява върха, но това е защото тук там си поизмислихме някой размер, нормално е. Просто ще си проектирам това ръбче в края, точно върха, и ще е това, точно този връх в края, и ще си направя една линия между двете. Ако казвам, тъй като на момента измислям някои от размерите, няма как да се спазват абсолютно точно да се получат нещата, но това все пак е виновен чертежа. Така, ето е вътрешната част, готова е това пространство. Сега ще му направим какво? Екструд с кът. Т.е. ще срежем вътрешната част на нашата основа на скоростна кутия. Екструд. Само да видя дали някъде имаме дебелина на стените. Тук ясно, че това е 10. Отдолу е 9, но не, ти това го направихме. Отстрани нямаме. Тук имаме горната част на капака. Нещо подобно да спазва, но няма как да намерим, да видим колко е дебела точно стената от тази част. Затова просто издълбаваме и това е. Няма как да го направим това нещо. Най-лесно е да кажем,
ще направим две стени от двете страни на нашата основа. Ще кажем те да са точно на 10 мм отстояние от външна част на стените, минус 10 мм, защото е в обратна посока, и ще кажем екструзията, т.е. срязването, да е между тези две основи. Даваме екструд, избираме си този вътрешния профил, който направихме, даваме between, така, between, и избираме тези две равнини, които току-що направихме. Естествено трябва да срязваме, така, cut и OK. Ето, получи се основата на нашата кутия. В следващата част ще направим ребрата, които уякчават там местата, където ще стоят лагерите, и още няколко довършителни работи. Ще видим дали ще стигнем до закръгленията. Но като цяло нашата кутия, образно казано, това, което ще лежи част от лагерите, започна да се оформя. Сега някои от размерите, както видяхте, може да не са абсолютно точни както са от чертежа, но спада като цяло формата на нашата кутия. Ако имате въпроси относно примерите или продуктите на Autodesk, може да ни потърсите на офисните телефони или да ни изпратите имейл. На драго за те ще ви помогнем. Очаквайте скоро и трета част на филма ни за задаването на редуктор.